трениране тук. Нормално ли е сега това? Който го е измислил, защото аз съм свикнала да ходя така и става малко патешко. Всяко мъничко дете знае патета безчетно едно от тях познава най-добре. Яки с кръглите очи, яки с гордия перчем, с чопър верният и силният другар. Ужас. Бъдещата шампионка по стандартни танци. Дами и господа, Фокстрот ще изпълнят Бянка Панова и Светослав Василев! All right. If love is easy, then why am I wreck? I get this feeling I'm losing a bet. A little kissing is what I've been missing. Where you been lately? When you stay out late and leave me alone, just leave a message, throw me a bone. A little sugar would go so much further. Love me like candy. Thought that I was ready when you said you'd marry me. I bought a cookbook and a teddy, everything a gal could need. At least I thought so, baby. Now it don't matter if I love the man. Won't waste my time planting seeds in the sand, 'cause it's a loving that heats up the oven. I melt like candy when you stay out late and leave me alone. Just leave a message, throw me a bone. A little sugar would go so much further. Love me like candy. Заповядайте. Прекрасно жури, господин Агапио. Ще целувате ли тази лисичка? Какво ще й правите? Извинявайте. Виждам, че се разбирате с животното по-добре, отколкото примерно аз бих могъл да се разбера с него. Господин Агапио, някакво мнение не за лисичката, а за този танц? Бянка, и тази вечер просто нямам думи. Просто беше невероятна пак. Много се изигра като един театър, като една прекрасна сцена, която играеше с сърцето, така и с партньора. Нямаше въобще никакви нито грешки, нито колебания, нито нищо. Показа един много хубав фокстрот, така че просто пак ни остави без думи. Тук всичките. Благодаря. Госпожо Раева, вашето мнение? Аз искам да ви кажа, че това беше наистина един невероятен спектакъл. Ще използвам случая за Бянка. Действително всички ви, които гледат това шоу, а те са страшно много в България, видяха, че ти си една наистина много добра танцорка, но аз всеки път пропускам да кажа, че Светослав също е един невероятен танцор. Ти си наистина един невероятен танцор. И използвам случая да го направя. Може би обаче ще ви разочаровам и ще кажа, че много внимателно гледах танца. Защо бях толкова внимателна? Защото това наистина е един много труден танц. И така най-трудното в този танц е, че трябва да се редува пета, пръсти, пръсти, пета, пета, пръсти. Бянче, не си отделих така погледа от краката ти.
тази невероятна визия, този изключителен сюжет, това, че бяхте едни невероятни артисти, не успя да ме омагьоса до там и трябва да ти кажа, че през цялото време ти игра само на пръсти. И когато аз казвам, че наистина за гимнастичките е много трудно да се танцува и не е толкова лесно, както си мислят хората, го казвам, защото съм минала по този път и знам, че наистина е много трудно. Уникален танц, невероятен сюжет, с една много сериозна грешка в стъпалата долу при стъпването. Поздравявам ви, беше наистина. Благодаря за педантичния отговор, между другото. А госпожо Маринова? Аз ще започна от най-хубавото. Мисля, че вие двамата наложихте един стандарт, който ще бъде много висока летва за останалите по отношение на стила и телодържанието. От тук нататък всички зрители, когато наблюдаваме останалите фокстроти, с положително ще сравняват следващите двойки с вас. Положението на раменете, на ръцете, на лактите, на главите, на брадите. Изключително добра работа с горната част на тялото. Знаете, че този танц е контактен. Това е по-скоро за хората, които не се интересуват. Тук го видяхме в идеален вид. Оригиналност, браво за подаръка на Памбус и за целувките по бузите на Станислав. Благодаря, госпожо Маринова. Вие може да отидете при прекрасната Елена. Мила Еленке. Пета пръсти, пета, да, и аз. Казвам ми, добре дошла при нас на Ива Екимова. Искам твоя коментар за Бианка и Светослав. Здравей, прекрасна Елена. Благодаря ти много. Чувствам се поласкана и в същото време дискриминирана. Не е честно. Не е предизвикателство да коментираш Бианка и Светослав, защото те са великолепни и перфектни винаги. Доказаха го за пореден път и аз като зрител съм изключително щастлива, че тази наслада може да ми бъде доставена именно от тях. Надявам се, че ще се падна на някои от следващите двойки, за които няма да имам възможност да кажа толкова красиви неща. Добре, аз също винаги като гледам Бианка и Светослав се чуда кой е професионалиста. Звездата е ясна, но и двамата сте перфектни. Бианка, след онова боди в еротичния танц, мисля, че ти все повече показваш неща от себе си. Отпусна се някакси, крака виждаме много. Далеч съм от мисълта, че съм професионалист. Даже Светлю много ми се караше по едно време за пета, пръсти, пета. Но се опитахме да задоволиме английските критерии за фокстрот. Затова си взехме даже и кученце. Благодарим ви. Иляна, между другото, Наско каза, че така се вторачваш и в неговите крака. Хайде да чуем вашата оценка. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Господин Агапио. 9! Госпожо Раева. 8! Госпожо Маринова. 9! 26! До тук имаме вече втора двойка със същия резултат след Годжи и Павлина. Всички зрители, които изключително много харесват Бианка и Светослав, могат да пуснат СМС и да направят обаждане на 15305 за всички мобилни оператори или на 0900 55 305 за фиксираните абонати. Ако искате да се отървете от Митко, най-добрият начин е да му се отдадете.